Здравейте още веднъж. Добър вечер на всички. Съжалявам за това закъснение. Започваме публичното обсъждане. Решението да се проведе днешното публично обсъждане беше взето с нарочно решение на Общински съвет Сопот и се роди по повод внесени докладни записки, два броя. Първата е от 92 от 15 септември, а втората е допълваща първата, докладна записка 98 от 5 октомври. Предполагам, че голяма част от вас знаят и са прочели решението. Ще зачета, за да не бавим обсъждането само в тази част, която касае процедурата, а тя е следната. Формата, под която реши Общински съвет да се проведе днешното публично обсъждане, открита публична дискусия. Знаете, начален час, място, събрали сме се. Благодаря ви на всички за проявения интерес. Задължително реши Общинския съвет да присъства кмета на общината и всички общински съветници на обсъждането. Те са тук, в залата са. И сега самите правила. Публичното обсъждане ще се проведе така. Изказване по същество един път до 5 минути. Вземане на дума за отправяне на въпроси един път до 2 минути. Реплика един път до 2 минути и дуплика един път до 2 минути. Със вземането на решението дадахме възможност становища и предложения по предмета на публичното обсъждане да се правят и в писмен вид. Както в деловодството на Общинския съвет до вчера, до 12 часа, информирам ви, че постъпи едно писмено становище. На имейла на Общинския съвет не е постъпило становище. Тези от вас, които не биха искали да говорят, а днес са готови с писмени становища и тази процедура е предвидена, може да ги входирате. Секретаря на Общинския съвет е тук. При нея те ще бъдат приложени към протокола, който водим. Отделно от вас само ви информирам, че бяха определени два дни, в които гражданите, първи и втори, можеха да идват в Общинския съвет и да се запознаят на хартиен носител с проектите за решение. Четирима граждани се възползваха от това свое право. Не са постъпвали искания за копиране на документи, но така или иначе наредбата е качена на сайта на общината, както и двете докладни записки с проекта за решение. И сега, говорихме по време на вземането на решението. Давам думата на вносителя на проекта за решение, кмета на общината господин Дойнов. Нали ви е господин Дойнов? Да, за да по негова преценка да представи проекта за решение, мотивите си да внесе този проект за решение. Уважаеми съграждани, скъпи приятели и гости на община Сопот. Преди всичко искам да ви благодаря за това, че дойдохте на това събиране, тъй като в публичното пространство тезата, която и намеренията, които имам, бяха интерпретирани по различен начин. Затова благодаря на общинските съветници, които инициираха тази среща, защото наистина истината трябва да се знае, да не се изопачава и всичко да бъде ясно и прозрачно за всички вас, защото в края на краищата вие сте нашите съграждани, вие сте хората, които живеете, трудите се и ползвате услугите на община Сопот. Искам да се извиня за закъснението. Днеска имах изключително тежък ден, който премина по-голямата част в София. Сега се прибирам с благополучни новини за общината, ползи за общината.
които ще ги обявя по-късно. И разбира се, тази зала, в която се намираме ние днес, е много свята зала. Тук нашите деди са взимали изключително важни решения за бъдещето на града ни, на общината ни. Тук те са оставили своите дарения, за да не бъде Сопот изпепелен от баши бузука. Направил съм си едно кратко изложение, в което излагам своите виждания и тези, тъй като това е първото, така да нарека, общоградско събрание, което може би закъснява времето, но по-добре късно, отколкото никога, защото преминахме през страшно много етапи, перипети в управлението на града, на общината. Както се казва, преминахме през огън и лед, но успяхме да постигнем набелязаните цели. Така че бих искал да използвам възможността, госпожо председател, освен основната тема, която ще коментираме тази вечер с тази голяма аудитория, местните данъци и такси, бих желал да коментирам, все пак не сме се срещали с хората в такъв голям формат, да коментираме и това какво направихме за тази една година, защото много бързо се забравя доброто. Една лъжа повторена 10 пъти става истина и всеки един от вас я интерпретира по различен начин. Затова, ако ми позволите, да вметна накратко един кратък отчет, преди да започваме с основната тема. Господин Данов, само момент. Да. Вие също сте бил общински съветник. Пропуснах да кажа, че в решението на общински съвет пише, че обсъждането ще продължи, докато има изказвания, но не повече от 3 часа. Вие все пак нормално като вносител, мисля, че в рамките на едни 10-15 минути е логично да изложите мотивите си, а предмета на публичното обсъждане наистина е това. Затова бих искала да се, така със съгласието на залата, тъй като това не е предмет на решението. Нека господин Новаков, моля ви, защо ме репликирате? Бих искала да попитам господин Дойнов. 15 минути, така или иначе е правилно и логично, вие да... 15-20, сега не вярвам, че на кмет в общината ще му поставите ограничение. 15-20 минути, в края на краищата, пак повтарям, не сме се събирали доста време, смятам, че е редно да направя отчет за своята дейност, вие какво искате това да чуете от мен. Аз съм избрали, значи ще ви помоля да не ме репликирате, като дойде време ще имате възможност да зададете вашите въпроси. Добронамерен съм абсолютно, нямам никакви лоши помисли към никой. Нека да се изслушам и културно. В края на краищата съм кмета, не съм Филан Кишиета. Да ми говорите така. Много ви моля, това е извън принципно решението. Вие имате право по всяко време да свикате събрание. Дайте, кое наложи внасяне на това. Разбира се, давайте 15 минути и нека дадем право на хората. Все пак това е, за което сме се събрали. В това училище, което се намираме, Архимандрит Кирил Нектариев е написал своето завещание. Само това го казвам за аудиторията, която не го знае. Така е. Архимандрит Кирил Нектариев по-късно е станал викарий на Пловдивска митрополия, господин Дърлин. Моля ви, аз ще ви помоля да запазим добрия тон. Моля ви, вас, вие сте част от залата. Защо ми давате думата да не кажем? Сега говори кмета, много ви говори. Ще викате и ще нападате и ще отидете. Тук в тази зала са провъзгласявали своите дарения
Хаджи Гьока, Хаджи Павлов, на който вие, господин Берлиев, за което ви благодаря, инициирахте изграждането на паметна плоча, нали, която и общината участва и помогна. И винаги ще ви помагам за такива дела, да го знаете. Този човек дарява последните си спестявания в размер на 250 000 лева. Гроша, по-точно. За да осъществи едни страхотни класни училища в Сопот, Карлово, Калофер, манастира в Сопот, в Калофер и така нататък. Неща, които малко хора в днешно и в съвременното общество биха, така да се каже, отделили от сърцето си, за да го направят. Но това е било тук в тази зала. Така. Също така, в тази зала Вазов пише едни от най-добрите си произведения и описва радиото училище, като се състояли всички събития, които са написани в подигото. Тук в тази зала Левски удря плесница на един изменник, един предател. Това е ваша трактовка. Не е така, говорите си работи, не изопачавайте историята. Моля ви се, господин Берлиев. Ама какво моля ви се? Ма как да пишете ви историята, като не е така, бе? Това става в къщата на Хаджи Манчи ми става. Да понеже е, ще говорим за пари и данци. Моля ви се, без да питате човека. Понеже ще говорим за пари и данци. Четете ме, има писано, бе. Четете ме, господин Берлиев. Берлиев, айде, ако обичаш, госпожо Кацаров, ще бъде. Да, сега качи, не си становя. Някой да ми се упражнява в риторика и да се упражнява. Господин Берлиев, нека дадем 15 минути на господин Дойно. Ама лъжат ни, бе! Вие ще имате право да се изкажете. Вие ще имате право да се изкажете. Господин Берлиев, това всичко е въпрос на морал, на морални ценности. Именно, именно. И не го казвам служанко, който знаете. Именно. Уважавам уважава ваше мнение, господин историк. Не мнение, това са малко структурите, моля ви се. Значи, това проверям от историята, и за това са сега, и излагам пред обществеността, верни твърдения, моля ви се, не е по структурите. Само да отбележа, че Кирил Нектарев, господин Берлиев, е Войчо на Ботев и братовчет на големите братя и Боги Христо Георгиев. Искате ли да взема аз думата? Да, не, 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 защо се отклоняваме от темата, не мога да разбера. И историческа сбирка ли сме съвременни? Къде е време? Разбирам вашите нападки. Бъдете спокойни. 5 милиона ликви докарваме гръзна с това. Вие бихте ли помолили заместник-кмета си? Мог ли, ако обичаш? Не мога, господин кмет. Мога ли, ако обичаш? Нека да учите кмета. Господин Дойнов, имате право следващите 15 минути, това е извърли към много въобще. Трябваше да говорим. Да, имате право. Вие в момента ли го направите? Вие го направите в момента, обръщате кмета на общината. Господин Дойнов, ще замълчете, господин Дойнов, вашите 15 минути, тъй като явно е извън регламент, ви давам право вие да въдворите ритъм. Ама пак ви казвам, значи аз съм дошъл тук с абсолютно чисти помисли. Нямам лоши намерения към никой. Значи това, че някой се е подготвил да му атакува и да му провокира, това си е техен проблем. Значи аз съм дошъл диалогично да се разберем културно. Искахме да бъдат открити тук с вас. Добре, останете има да си изложа тестата, след това ще говорим и за данъците. Сега знам, че са подготвили ти много добре. Спокойно. Бяхте вчера при госпожа Кацарова, цял ден ви казваше какво да говорите. Спокойно сега си ще бъдам. Така, 4 президенции.
Да, не мога да се да припоставя. Полицай, вижте, добре, добре, дай ме да лежите здраво. Дай ме сега да гледаме сега. Който си е не мога да пропусна и подвига на всички наши дети, които продадаха земята си, за да направят този прекрасен завод, който толкова дълги години от 63-та до 88-та година носеше 65% от брутния вътрешен продукт на държавата. Нали, това не мога да го правя, защото е факт. И повечето от тези педикуси, които виждам тук, бяха ръководителите на този завод и благодарение на тях този завод сега оцелява и просперира. За да живеем и ние, младите, по-добре. Така, този бегал и бръз поглед ви го направих, за да може ясно да ми разберете какво искам да ви кажа като млад човек. Като човек, който е избран от вас. През 2003 година община Сопот с указ на президента Георги Първанов става дълги години насам отново самостоятелна административно-териториална единица, която е възстановена с указ на президента, защото тя е била община. Това го знаете. Разбира се, какво по-хубаво от това? Нов кмет, нова сграда, страшно много общинска собственост, без запори от ЧСИ-та. Нали? Където и да почукаш, спомням си, че при разделителния протокол от община Карлово, мисля, че на Сопот се падаше около 2 милиона вземане от ВМЗ. На която е врата да почукаш, насякъде в държавата се отваряха врати. Нищо не казвам, но е факт. През 2015 година отново имаше избори. Но обстоятелствата бяха различни. От престола бе планиран един селски мазен тарикат. И беше детронирана една шурубаджанашка администрация. Без обиди, без обиди. Точно така, моля ви се. Някой се чувства обиден, не носи отговорност. Други, други обиждат. Значи, ако се чувствате обиден, извинявайте. Но истината боли. Аз го знам. Вича, ви бе. Така. На 9 ноември На 9 ноември вече почти една година аз бях избран за кмет, който по-голямата част от града. Пристигнах в... Значи на 9, на 7 мисля, че на 9 се заклех, тогава беше клетвата. Пристигнах в един кабинет, на който, в който имаше една празна стая, имаше едно бюро на средата, една табуретка и даже контактите бяха изтръгнати. Това го подчертавам. Има съветници тук, бяха с мен тогава на клетвата. И сега ще спомена само името Кирил Нектариев и ще замълча 5 секунди, да знаете. Така, не съм маняк на скъпите коли, на скъпото обзавеждане, кабинети и така нататък. Лошото е, че община Сопот, ударител на България, се превърна в един град, който е с множество задължения. Беше опозорен. Дори кметския стол беше купен. Това е факт. Какво съм преживял в първите месеци? Аз и екипа ми, само аз и знам, нали? Това е за вас тайна, вие не знаете, но съм дължен да ви го кажа. И това не го казвам, за да се оправдавам. Това го казвам, защото е реалност, защото
Такива са фактите. Никой не даде да ми каже, Диане, хубав лош, това се намира тук, еди кое си е, еди къде си, нали? Няма го, или въобще го няма, или е там, това до там е стигнало, нали? Независимо в кой аспект, никой. До ден днешен трябва да бъда екстрасенс, трябва да пророкувам, аз и екипа ми, трябва да се чудим кое къде е. Към настоящите моменти за фактите, които за мен са очакващи, нали, говоря ли истината? Нито за секунда не ви говоря неща, които не са верни. Най-малко минава през главата. Затова, госпожо председател, вие също бяхте с мен в този момент, искам за тази една година управление аз да си нахвърлям основните репери, основните штрихи пред моите избиратели, да им кажа за какво става въпрос, какво съм успял да направя, какво не съм успял да направя, до къде са стигнали нещата, така че те да знаят. Господин Дънов, съжалявам. Вие имате ли елементарно уважение към този кмет на общината? Не ви ли срам с някакви ограничения, които да го ограничавате? Дай се отдим тогава и да се аз правя да ви фара да ви съм аз да ви съветвам. Чакаме тук за това, да ни говорим за... Не ви ли неудобно ме? Да. Това е кмет, бе! Това е учената, бе! Господине, това е публично. Това е кмет. Това е кмет, той има право 5 минути. Вие няма да го оставите да си скаже какво е направил. Не, аз не е. Не са събрани. Да, слизам и ранът си го победи. Това е едно кратко събрание. Вижте. Корашките да мълчат. Вижте, вижте. А, вижте господин Дънов, нека светле на едно градско събрание да се изкаже. Йо, бе, вас спаде тук на място. Най-малко ще бъде да се изкаже. Това са 15 минути. Това се изказва. Това са бъде, вижте как върна крадете. А, за моето си молата. Това работи цяла година, вижте. Това са се разобрани. Това си вижката. Това е петалите. Нека ми тази мини-инстанция, която ще мога да направи. Ако някой ме провокира, не излезе навън и не си провокира нещо. Имам още 10 минути да говориш, ама изслушай. Аз няма да е тук. Искам да го читая. Когато влязнах в община Сопот, в празния кабинет, ми беше предаден само един отпечат. Как ви не е срам? Я само не мая как ми говориш с един. Беше ми предаден само един. Кой как си говори с мое? Те, ти ги слушай. Да, ти я се ви карам само малко, това ще говориш. Ще ви се видите от гърна, ще ви се събинава. Ще ви спаси тя очи и града, тук не има сега. Така, приятели. Що очи ви спаси града? Не, вече бе смешно. Ще слушаме. Кой град? Това си е най-големия имот града. Благодаря на уния калфон. Така че, какво е това имот, че не съм чувствил? Подаря ли? Кое сме? Господин Новаков, речите на кмета. Я не е. Уредбата не работи. Оставете кмета да говорим. Има ли уредба тук, бе, да се чуи нещо? Да продължаваме. Да. Нищо не спръгам. Така. Уреднах в празен кабинет, в който ми беше предаден един гол печат, който за мен значи всичко.
и една всичко. Този печат беше предаден от временния кмет. Не от този, който управляваше три мандата, разсипа града и от страх избяга. Това го заявявам. Така. Там ме очакваха на бюрото 8 оставки. На хора на ключови позиции. С цел саботаж на новото управление. 8 оставки. И без тях се оправя. Само да го знаете. Приоритет за мен в предизборната програма беше, както и на повечето колеги, тук видим, че има неуспели кандидати за кметове, приоритет за мен беше да се справим с тежкото финансово състояние на общината. И ви уверявам, че ние се справим. Въпреки проблемите, въпреки трудностите, пред които бяхме изправени, въпреки перипетите, ние се справихме. Там ме очакваха 3, мога да кажа и 4, незавършени проекта, които ако не бях завършил до края на 31 декември, община Сопот я грозеше тежката участ да плати 100 милиона лева. Стойността на проектите по 2. Тук има съветници, има председател на общински съвет. Така ще така ли, госпожо Кацарова? Давайте, разбира се, така. Никой не отрише тия неща. Не да си и сега бих желал да ви зачита конкретни цифри. Конкретни цифри, които ме очакваха. Приемайки едно наследство, което много други биха отказали, аз варих следното. Първо, по проект комплексно пречистване водите на град Сопот, чрез реконструкция и модернизация на канализационните мрежи и съоръжение, подмяна на амортизираната водопреносна мрежа, изграждане на нов резервуар за питейна вода и основен водопровод, свързващ го с водоснабдителната мрежа на град Сопот, строителство на пречиствателни станции за питейни и битово отпадни води с довеждащ колектор 1. Първият етап. Изграждане на пречиствателна станция за отпадни води. Тире 4 096 652 лева и 51 стотинки. Някой ако иска да си записва. Второ, по проект реконструкция и модернизация на канализационната мрежа, подмяна на амортизираната водопреносна мрежа на град Сопот, 1 913 267 лева и 11 стотинки. Разплатен на 23.12.2015 година. Трето, по проект сградите на ЦДГ Роза, блок Б, ЦДГ Роза Ясли, ЦДГ Слънчево Детство, ОДЗ Приказен свят и начално училище Неделя Петкова, град Сопот, високо ниво на енергийна ефективност, одобрено качество на живот, жизнена и работна среда, 484 913 лева и 48 стотинки. Четвърто, към фонд за органите на местното самоуправление България, ФЛАК, ЕАД, 879 733 лева и 60 и 16 стотинки. Пето, по търговски дела, като бърз влак пристигнаха нови 279 762 лева и 67 стотинки, срещу които без умора воюваме и до момента. Така, шесто, неразплатени задължения на общината към 31.12.2015 година към различни кредитори. Общо, в размер на 538 394 стотинки. Така, седмо, писмо, на което на общината се напомня, че трябва да възстанови получена сума в размер на 620 778 лева 00 стотинки, като авансово финансиране чрез сметките и кодовете Сребра национален фонд по механизма на ДДС 6 от 3.9.2011 година. Осмо, оставям на всички вас тук в тази зала
съобразно компетентността ви, да коментирате превода към НАП София в размер на 907 000 лева, 653 лева и 75 стотинки, извършен на 2 11 2015 година. При положение, че бях избран за кмет, Новаков беше избран за общински съветник и го изпратих, тъй като нямах правото да влизам в общината, тъй като не съм се заклел. Изпратих го и му казах, Новаков, отиваш и им казваш там на временния кмет, който е, в случая Камен Шарлев, отиваш и му казваш да спре всички плащания за една седмица, никой няма да умре, че няма да си получи парите за 5 дена, докато се закълна. Той отива и му казва сутринта в 9 часа, ора на обяд 12:30 ги изтряска в НАП София. На една от фирмите в консорциума, което за нас не е правомерно действие от страна на временно изпълняващия кмет. И това плащане в момента не се признава от ЧСИ Мариана Обретенова. Само да отбележа, че вземането от МРРБ вчера го получих, трансферирано е в сумата в размер на 810 000 лева и е трансферирано на ЧСИ Мариана Обретенова. И тя все още продължава да бъде нагла и не вдига запора на сметки. За което тепърва съм предприел юридически мерки и казвам, че ще е сериозно. Но там сме надплатили. Около 350 000 лева на господин Емил Кабаеванов, колегата от Карлово, за депото за отпадъци. Около 250 000 лева за фирмата, обслужващия сметосъбирането и сметоизвозването, което изгоних. Смятайте, от вас очаквам сметка. Да ми кажете колко са дълговете на общата, които наследих. И тогава тези, които пишат и драскат по разни електронни медии и сайтове, да се засрамат. Затова се излезнах, защото няма смелостта, защото не са мъже за това. Кога Сопот е бил в по-тежко състояние, искам да попитам аз? По времето на Баши Бузукът или по времето на Веселин Личев? Всичко това успяхме да го преодолеем. Искам да изразя своята огромна благодарност на правителството, защото диалога с правителството беше развален, беше омерзен по всякакъв начин. Нямаше го от старата власт към правителството и обратно. Сега диалога е възстановен. И искам да изразя своята огромна благодарност и на премиера, и на финансовия министър, господин Горанов, и на госпожа Галина Василева, господин Томислав Дончев, вице-премьера, всичките ресорни министри, които бяха пряко ангажирани с СОП. Благодаря от сърце. Нека хората да знаят кой е помогнал на града. И ВМЗ основно, защото господин Лукарски, ако не беше ВМЗ, положението ще да е тежко. Смея да твърде, че диалога е и отношенията са ни прекрасни. Работиме взаимно без проблеми. Имаме договор за взаимопомощ. И така трябва да бъдем. За мен изчистването на дълговете беше основен приоритет в моята предизборна програма. Това го постигнахме и вярвам, че със всеки изминал ден, който ходя до София, се надъхвам още повече, виждам светлина, виждам големи шансове за община Сопот. И вярвам, че община Сопот ще пребъде. След като реализирахме няколко паралелни неща, започнахме одит на общината. Одит, който протече 6 месеца. Одитът беше уникален, на базата на който аз съм подирал над 20 сигнала в районна и окръжна прокуратура. Основателно. Това, което съм могъл да направя, съм го направил. Повярвайте ми. Оттам нататък компетентните органи се надявам да изразят своето становище и то да бъде обективно, така че да няма
корупция, да няма пожалване. Нека всеки, който е злоупотребил, да си получи заслужено. Това, което направих, създадох общинска дейност чистота. Дейност, която реализира икономии ежемесечно в размер на 100 тона. Тук има хора, които много добре знаят. Възстановихме нашия камион, който беше умишлено разбит, омерзен, развален. Значи виках професионалисти от София, от специализирана фирма, за да възстановят компютъра, който беше увреден умишлено. Те казват, това не може да увреди от обикновен човек. Това трябва специалист. Само и само да не работи, само и само да се фане някаква частна фирма, която да връща на този, на онзи, нали, да има лапачка. Да, това го преодолях. Възстановихме си камиона. Оттам нататък искам да благодаря на колегата от Садово, който на господин Димитър Здравков, който ми дари с решение на Общинския съвет и на целия Общинския съвет, благодаря, разбира се, за това, че дариха и влезнаха в положение на нашата тежка община. Още един камион, който в момента го държиме за резерва. Така че да сме сигурни, че ако нещо се случи с титуляра, ще има негов заместник. Камиона, що годе, е в добро състояние, претърпя някакви ремонти, но съм сигурен, че не дай Боже, ако случи нещо, ще можем да отреагираме. Направихме си дейност чистота, закупихме още два камиона. Единият камион е за големите бобри, за големите контейнери, гондолите. Другият камион е с кран, който вдига своята каруселия във всички посоки и е доста така лесен за експлоатация. Създадахме алтернативна заетост. Ето тук виждам хора, Коше, здравей, служители на общината, които по един или друг начин нямаха работа. Създадахме алтернативна заетост за хората. Града се чисти ефективно. Сега, извинявам се, в началото беше преходен момент, малко забавяхме, беше още фирмата. Сега се движи извозници и бокуците ритмично. Едва ли градът е бил по-чист, отколкото в момента говоря от една точка на извозване на сметта. Като цяло спаднаха консумативите за горива. Икономията от тази чистота е 100 тона месечно. Значи, правете си сметката, тези хора са надписвали всеки месец по 100 тона и това се е била сука пара, която е прибирала в нечий джоб. В момента това нещо го няма. Извозва се нормално буклукът и разбира се, реализираме икономии в горивата, в консумативите за машините и така нататък. Изградихме един прекрасен кът за отдох на място на една незаконна шкембеджиница. Прекрасен кът за отдих, който го направихме с всички модерни европейски стандарти, с видеонаблюдение, с Wi-Fi зона, с един страхотен фонтан. За съжаление нямах подкрепата на Общинския съвет. Аз и знам как съм трансферирал сумите и какво съм направил. Всичко е законово, но фонтана е факт. И младите майки с децата всеки ден се любоват и се радват на това модерно съоръжение. Стартирахме три основни проекта. Енергийната ефективност на жилищните сгради, буковите, два в Сопот, в Анево и пет в Сопот. Стартирахме проекта за социален асистент, който е от изключително неотложна и важна нужда за жителите на нашата община, тези, които са в неравностойно положение. Стартирахме проекта за топлия обяд, също социална дейност през Министерството на социалните грижи. Честваме всички празници от културния календар по един неповторим начин, без да натоварваме бюджета на общината, освен това, което е гласувано от Общински съвет по културния календар, с дарения, с подкрепа, с помощ. Благодаря на всички дарители и хора, които желаят да променим нещо в този град. Така че
всички вие да бъдете щастливи, които имаме опрятие, а те не са никак малко в нашата община. Обслужваме редовно задълженията си, които, повтарям, са натрупани не от мен, от моя предшественик. Задължение ежемесечно и искам да използвам възможността за това, че след малко ще преминем към основната теза за данъците. Но искам да използвам възможността да благодаря на всички вас за това, че си плащате редовно данъците. За това, че благодаря на вас община Сопот оцелява, защото ако не сте вие да си плащате редовно данъците, ние не можем да си обслужваме кредитите, изтеглени от моя предшественик, които не са никак малко. 4 кредита обслужваме ежемесечно към фонда. До последния момент съм молил на някой бизнесмен да дойде и да си плати данъка крупно на куп, на едро, за да можем да платим тока на общината. И тук двама трима, които излезнаха, тръгнали да ми правят коментари във фейса, че са били кадъри, не знам си какво. Моите извинения. Аз съм си чист пред себе си. На който му е гузна, който е лапал 12 години, много е смачил боли. Истинното боли, съжалявам. Направихме ремонт на покрива на къща музей Иван Вазов. Ремонт необходим, крайно неотложен, чисто нов покрив, с чисто нова фасада, така че да съхраним културно историческото наследство. Господин Гърлев, нещо да кажете сега? Като му бъде време, защото го взема да продължа. Знам, че имате мрак да бъдете директора на къщата. А, хвалата заедно Вакова. Между другото имате шанс. Добре, благодаря. Ще ги гледам тия работа. Да, имам шанс. Още малко. Така. Вие вече върхате към тема. Не знам дали някой ще оцени това, което сме направили. Аз се наричам тази година, приятели, я наричам година на оцеляването на нашата община. Младо момче съм. Имам желание. Дет се казва, съм оставил жена и деца вкъщи, но да работя за града, да работя за общината. Не знам дали някой от вас ще ме разбере какво ми е било на мене, какво ми е сега, но аз да знаете, че хорото го е играя до край. И съм си такъв по природа. С който се захвана гона до край, не го знаете. Не съм болен и не страдам от манята да бъда доживотен кмет. Но ще докажа на всички ви, че ще бъда неповторим кмет. Само искам да ме разбирате, да не се подавате на провокациите, да знаете, че с времето могат да се постигат много неща, когато сме обединени. Аз не съм виждал никога, винаги съм си мислил, че Сопот е сплотен град. Живял съм и в Пловдив, живял съм и в София, там съм завършил образованието. Имал съм контакти с много хора, имам приятели цялата държава, които са на високи нива в момента. И никога не съм предполагал, че нашия град, нашата община, ще бъде така разединена. За какво бе, хора? Аз това не го правя за мен. Оне ще ми разправя, съм бил откраднал 20 000 лева. То ще ми вика, не знам си какво. Ама тия работи ще ги говорите на оня, от който взимахте пари, от който бяхте на ясла. Не да ми ги говорите на мен. Защото само аз си знам какво ми е, как на 2-3 пъти щях да мръ. Нали? Това никой не го знае. От притеснение. Но аз си го знам. И сега дойде момента да ви го кажа. Та така, да се върнем на основния въпрос, т.е. две мои докладни, с които заинтригувах вашето внимание. Които бяха изопачени, които точно тази египка от хора, които в момента излезнаха отвън, се бяха приготвили да дойдат тук да ми скачат, нали, да ми правят сорати, да ме нападат. Това е тяхно право. Пожелаваме да бъдат живи и здрави. Само част да се убивам, да го знаете. И една медия, която беше добре заклебена, виждам, че и в момента е тук, от старата хазна, т.е. от старата власт, беше добре заклебена от хазната тогава на града. Тази медия направи скандала и преекспонира нещата. Значи, за всички вас казвам, че от 20 години в Сопот не са увеличавани данъци. Спрямо ситуацията, в която аз попаднах, който ще да беше,
Тук гледам, че има, даже те си тръгнаха вече, те не успеят кандидати си тръгнаха. Който от тях да беше на моето място в момента, щеше да е на същото дередже. Значи, няма как при тази ситуация да не вдигна данъци. Аз правя предложение, аз не ти вдигам. Общинския съвет, ето къде служата, всяка заместник председател, другите заместник председател. Те си решат с цяло общински съвет. Аз правя предложение. Но не смятам, че е толкова голям проблем. Увеличението, което е в размер на една кутия цигари, тези от вас, които пушат. Ми днеска няма пушти една кутия цигари. Какъв е проблема? За една година говоря. Домакинство. Дайте го. 5 лева седи, 8 лева. Ако пушите малко борота, аз не ги разбирам, защото не пуша. Но една кутия цигари е проблема. И за една кутия цигари беше необходимо да събираме тук, да ви ангажирам времето, личното време, да си оставите си наистина и дойдете да ме слушате мен как ще ви кажа, че една кутия цигари е проблем. Та това е. Размера на увеличението на данъка е една кутия цигари в някакъв. Или две, зависимост от данъка, на годишна база. Така че, една лъжа, като се повтори 10 пъти, тя става истина. Това е истината. Искам да спите спокойно и не знаете, че аз мисля добро, защото за мен е много важно да вършим и бюджета добро. Ако не ги вдигнем тия данъци сега, казвам ви честно, че ние ще бъдем под постоянен контрол на Министерството на финансите, ще бъдем като община, която е винаги под съмнение, а в настоящия момент, държа да отбележа, искам да използвам възможността да благодаря на моя екип, на заместник-кмета господин Новаков за всеотдайния му труд, на всички колеги, на Дима Ганчева, на Ненови Решапков, които са тука, и на всички, които ги няма тука, защото те работиха денонощно, те работиха в извън работното си време, лишаваха личното си време, за да изкараме тази община от тези батаци. И това е факт. Благодаря ви, колеги, от сърце. И знам, че мандата ще го изкараме повече от добре, ще имаме и преход на остатък, още до година. И всичко ще се нормализира. Едва ли някой от вас е очаквал, че ставам кмет и утре е така с магическа пръчка, ви преобразявам града. Това е нашия град. Всички ние ще го преобразим. Но с времето, с необходимите мерки, с компетентността, с административния капацитет, нещата ще се случат. Така че, благодаря за това, че ме изслушахте. Аз и моят екип сме тук, за да отговаряме на вашите въпроси. Сега бих желал да дам думата и на финансистите, и на Дима Ганчева, и на господин Новаков, за да коментират точно увеличението на данъци. Благодаря ви от сърце. Достатъчно уважихме, аз ви благодаря. Вие така решихте да изкажете и да подредите вашата теза, защо искате, хората ви изслушаха. Предлагам да започнем публичното обсъждане и в процеса на обсъждането, ако има въпроси, госпожа Ганчева ще отговори, така че започваме публичното обсъждане. Ще помоля тези от гражданите, които желаят изказване, да припомня до 5 минути и за протокола само да се представите, за да бъде записано името в протокола. Нека да чуем гражданите, защото е с гражданите. Може да няма въпроси, редно е да чуем гражданите. Защото достатъчно публични бяха докладите, всичко е качено. Виждам, че господин Дойнов беше много емоционален. Ще му проста тая реплика, вие им казахте, господин Дойнов. Уважаваме си гражданите, те се възползваха от правото и четаха. Вижте, да продам процес е просто няма. А какъв процес? Да затворя вратата на гражданите. Във вашия кабинет, как ви обмахате? В моя кабинет беше определен. Нека ви да се свежи, която... Моля ви, дайте ви думата. Господин Дойнов. Да. Нали искаме да чуем, нали да търсим консенсус, заповядайте. Нали да ти кажа, господин Кмети, искам да се обърна с тези, както Диана. Да.
нужно е да бъдеш малко по-смирен към хората. Аз съм смирен. Значи към тебе не съм смирен. Това си е. Ало, уредбата не работи. Нищо не се чува тук. Няма уредба. Значи, може ли малко по-високо се да бъде всъщност на отчета на бюджета? Може ли отпред за... Не, не може. Така, добре, дайте по-високо. Обсъждането на отчета на бюджета за 2015 година. Ако запазим тишина, ще се чуем. Дайте, при обсъждането на бюджета, изпълнението на бюджета за 2015 година, аз задах два въпроса, които сега искам да повторя. Така, от всичко, което изнесе Диана, аз пресметнах, да, верна е сумата, която ми отговориха, че задълженията са били 10 милиона. Така, чувам, че част от тази сума е погасена и бих желала в момента да, ако е възможно, в момента да получа отговор, каква е сумата, с която остава града задлъжнял от тези 10 милиона. И вторият ми въпрос беше за събираемостта на данъците към Дима Ганчева. Тя тогава не ми отговори, макар че можеше. Нека сега да ми отговоря. На това обсъждане беше изнесено, че ще се получи, че се очаква сума 180 хиляди от увеличението на данъците, а де-факто ще се събере около 130 хиляди, ако събираемостта е такава. И аз попитам какво прави общината, за да събира данъците в пълния размер, който е отвърден. Не се заяждам с никого, не желая да приемате изказването ми като недобро. Младежа, благодаря ви за пояснението. Но малко по-прочеш, нали? Както решите, много ви моля само това изказване, този въпрос, само си го да ми отиш. Госпожо Сабакова, взехте думата за въпрос. Да, да. Благодаря. Не повече от две минути, защото вървим. Благодаря на кмета, аз съм много конкретен, защото трябва да кмета ми плаща да работя с цифри. Даже за една минута ще отговоря. Благодарях се, че на отчета на 2015 на бюджета сте се записали. Да, е това да се запише. В момента община Сопот продължи по признаките заем на Министерството на финансите 2 милиона и 400 хиляди. Плюс 648 хиляди признаване заем господин Атанасов, за който ви до 24 август 2015 сте го уведомили. Николай по-високо. По-високо ли? Да. Извинявам се, но този микрофон не е към... Това е само запис. Значи повторям, да, извинявам се. 2400 е към Министерството на финансите безлихвения заем, който договори господин кмета. 648 хиляди лева са задълженията пак към Министерството на финансите и безлихвения заем, който е взет на 24 август 2015 година по проекта за реконструкция на водопроводната мрежа. И забележете, не беше никъде счетоводен. В момента Дима да ме поправи на фонд Факса, останали около 2800 не дължим общо. Мисля, че са 2850 или 2850 хиляди. Тогава ти Значи 3600, извинявам. 200 хиляди сме скупили за 4 месеца. Записвай. Значи, сега тук е пак, ние въртим, случай пак отиваме към изпълнителното дело. Няма как да ни го спомена. По изпълнителното дело вчера пристигнаха 810 хиляди лева от проекта, който 3 години не е бил завършен. При госпожа Обретинова, ако допуснем, че нейните сметки са верни, дори да допуснем, в момента община Сопот има 1 600 хиляди лева. Ние на нея по нейни сметки, само по нейни казвам, макар че аз имам много съмнение, дължим 845 хиляди лева. Но там процедурата е сложна. Хубаво е реформаторски, който имат безценни юридически консултации да гледат. И се борим за въпросите 900 хиляди, които господин Шаралев преди една година ги нарича на НАП София по не толкова незаконен, колкото неграмотен начин. Така че, и към външни доставчици в момента, Надя вчера ми води сметката, задълженията стари, които покрили, са не повече от 280 хиляди. Удовлетворяването отговор. Трябва да ви кажа, че за ток сме една от общините, с изключение на морските. Даже вчера господин Хърсев от ЕВМ беше на гости при господин кмета и на пофали. Нямаме грама срочки, ток се изплаща. Служителите да кажат дали до трето число не се изплащат заплатите. Ако дойде един контрагент, който в момента зарежда с нещо общината и каже, че не сме му платили
доставките, ще разгледам тук пред вас, няма такъв. И само искам тук да направя едно поменение, да благодаря на Общинския съвет, че в момента това да го постигаме, го постигаме с това, че вървим с 5 месеца назад да вървим заплатата на Общинския съвет. 5 или 6 месеца вървим с заплатата на Общинския съвет, за което им благодаря, че хората търпят и проявяват разбиране. Може ли само да разширя вашия отговор? Госпожо Събахова, господин Донов е внесал отчета за 6 месечето. За 6 месечето при приходи местни 1 милион 944, изпълнението на приходите са 844, което просто означава, че вървим абсолютно... Да, да. Значи ние по приходите до сега с опит да има от така събрани. Вървим за 6 месеца, събрани са около 50%. И използвам трибуната просто да напомна, понеже кметът ми е възложил, платете по най-бързия начин, юридически екип работи, от другата седмица сключваме договор с частен съдебен изпълнител. Ще ви казвам, че ще бъдем изкъпроси по събирането на данъци. Няма как иначе общината се издържа. Днес сутринта бяхме в 9 часа при министър Ивелина Василева в Министерството на околната среда и водите. Все още не можем да кажем как се завърши всяката с пречиствателна станция. След това взехме експерти на Министерството на културата и идвахме до къщата музея Иван Вазов, но проблемите по пречиствателна по вълбола се остават. От това ще говорим по-натат. Поради некачествени строителства и така нататък. Там много мога да ви кажа. Между другото, обмисляме да стопанисваме след нова година и пречиствателната станция. Но всичко е въпрос на анализа, да? Даже днес с господин Михалков в София разговарахме, утре и господин Писачев. Но въпросът е, че не можем да установим въпроса с каква система, какво се е случило с тези. Толкова, готов съм. Ако искате за данъците по-конкретно да предложа на госпожа Кацарова, като водеше на вас като граждани, с госпожа Ганчева набързо в рамките на 4 минути да направим едно слайд шоу, да ви покажа понеже тематиката е конкретно за данъците. Тоест, кой данък се увеличава? Да. Ако желаете, мисля, че това е важно. Не повече от 4 минути ще е. Добре, дайте слайд шоу, пуснете го, да се видимо кой данък се увеличава. Само едно уточнение искам да направя тук. Да, и това беше важно, очакваните приходи. Имаше резон в забележката, която получихме от госпожа Кацарова и от господин Тодоров. На едната в днес сме до главната, че има даден патент и ние мисля, че не сме официали. Предложени е, но поради това, че чисто практически фирмите ще избягат, че на патенти си няма да го съберем, приеми забележката, която ли направихте и мисля, че ще намерим подходящия начин да оттегнем тази част. Допълната, което чисто практически, и сега не знам как ще стане. Така че данъка върху недвижимите имоти, като обща сума, ако за 2016 е приблизително 158 хиляди, сега планираме да съберем 316 хиляди. Данъка върху превозни средства от 258-322. Патентният данък от такова мен. Възмездният начин от 53 до 80 хиляди. Туристическият данък, сега тук хотелерите искат нещо да се случава. Призовава нали да се замислят тези хотелери, собственици на къщи на гости, не може за една година да събираме 2500 градуса. Направите проверка на хора. Еми и гости. Направите проверка. Направите проверка да видите кой ще работа. Аз сега да не влизаме в конкретни потери, нещо аз не да. Сега, по-конкретният въпрос ще бъде върху отделните превозни средства. Може ли това да бъде? Там е по-голямата динамика. Айде сега, тук е, нали аз като обикновен гражданин също. Значи, те се изчисляват на база киловат. Ако трябва, може да има готова веднага да ви сметка. Значи, ако... Да, ако най-скъпият автомобил бил, казвай на бързо. Значи, в... Ти не стани да се обърнеш. Не, аз ги вижда. Значи в първата колонка в лева 2016 година, това е обула, който е в момента за киловат. В втората колонка, където в лева 2017, това е новото предложение. Това са средните увеличения, което е и облога, колко е в момента 2016 и колко ще стане 2017 за съответните групи. За което по принцип, което конкретно ви интересува, защото всеки има автомобил, нали, и всеки го интересува неговото лично увеличение. Значи тази табличка е за най-скъпите автомобили или малко парадоксално в България, но най-новите са най-скъпи. Имат коефициент по 2,8, като съответния киловат, съответния брой киловати са умножени по самите суми, които са за дадения киловат и по коефициента.
в 2016, където е записано, това е сумата, която в момента плаща автомобил, който е 37 кВт, без катализатор, макар че те най-новите имат и такава вероятност няма, нали? Все пак като вариант те даде. И плащат 35,22, а до година ще плащат 51,80. Момент, сега това са най-скъпите автомобили, които са малко от хората, които имат автомобил от една до 5 години. Да, и катализатор, че са новите клип, те са почти всички на катализатори и някакво е, което е възможно на аварението. Това е 34,66 на 36,26, това е най-добро. Но в принцип, това е табличката, тук са малките. Върни се, а тя ги отправя. Тази табличка е с автомобили, които са от 5 до 14 години, които са по-масово има. И тук са показани като таблица от 37 кВт, което с коефициент 1,5, което в случая от 18,87 се плаща 27,75. А ако е скъпи катализатор, 13,21 ще стане на 19,43. Само реплика, тези, които са с катализатор, плащат на 30% от отстъпката, която е приема. Това ще плащат, ако се приеме в размерите. Да, точно това са новите размери, което е дори и по-големите автомобили, които са 460. Последното дигане на данъците е било, както и господин Кмета каза, преди повече от 10 години. Тогава, като справка, само ще ви кажа, че минималната заплата е била 220. Сега, Министерство на финансите заглеби добра ориентация. Там се гледат няколко основни параметри. Събираемост, размер на данъците и външна задължаност, т.е. към външна кредита, т.е. почти доща. Ние отговаряме всички показатели, защо бъде добре, в размера на данъците сме на абсолютно едно. Пак казвам, самоцелта на това вдигане на данъците 300 000 лева няма да се отрази кой знае колко. Не че са излишни тези пари, но въпросът е да постигнем пълни резултати. Пред нас предстоите детските линии като разход, благодаря тук на общинския съвет, че проявяват разбиране за докладната за делегиране на дейностите там, които трябва да имаме. Ето я преди, че този град дори да не ги събира частни съдени изпълнително парите и заедно с сравнителната субсидия, тя следващата година ще бъде същата като размер на държавата. Излезе проект от бюджета за 2017, няма да минаваме 1,2 млн.
дори да сме се освободили от робството на частния съдебен изпълнител на практика и остават всичките пари, ние с тези пари само по дейностите на детските градини трудно ще постигат да финансираме самата дейност на общината. Затова мога това, което и Дима показа, масовите автомобили от 36 на 42 лева, от 35 на 43, 7 или 8 лева на годишна база не виждам колко са. Но най-големият проблем ще бъде с план сметката за чистота и ВМОЛа там като граждане, там да участвате активно. Защото ние тук сега не го предлагаме. То не е предмет. Предмет е, нека да се изкажа. Така. То също е там. Ако ме изслушате. Нека да ме изслушате. Ако може да ме изслушате. Значи Сопот, Щипова, на мен проблемите вкъщи са ми решени. Искам да ви обясня, ако искате ме чуете, ако не да спирам. Нека да чуем и другите и в края ще кажем. Нека да се доизкажа и на минута сега. Това е най-важният граждан, който да ви от тогава го проведете. Не го знаем, кой ще е три преференции в чуете. Само искам да ви кажа... Не бива да такива реплики с граждани, те са граждани. Да, но ще е три преференции си е пас. Не, аз ще е три. Да, вие три, не повече. Сега, искам да ви кажа, че Сопот, за да се чисти във вида, в който се чисти в момента, което мисля, че не е зле се чисти, може да сравните с други градове, да ни обиждаме с седмица и общини и така нататък. За следващата година ще ни трябва не по-малко от 800 хиляди. Това е предположение, че общината чисти, а не с външна фирма. Само искам да ви кажа, че таксата по чл. 64 от Закона за управление на отпадъците, Дима ще ви каже, че не е никак малка. Депонирането на Карловското сметище вече плащаме освен депониране, третиране и там не знам. Така че само като такси ни отиваме на 450 хиляди. Или ако сегашната план сметка, която не е коригирана на 2014, за 2015, не знам по какви причини. Ние горе-долу дойде господин Дънов на вас на 9 ноември, нямаше как за 5 дена да прави план сметка. Базираме се още с план сметката, която е предложена от 2013 за 2014. Тая план сметка не е реална. Когато умуваме тук тези неща, трябва да решим дали ще задължаваме отново, защото частният кредитор, както той ви каза за водопровода, и тук някой има оборот от тъй наречени цитин комитет, що го платихте. Ето 2 милиона ни ги бяхме платили декември месец, сега вече с адвокатските мрежи щяхме сме на 8 господина Танасов. Причастника няма прочка. Така че само като депониране на депото в Карло, нас начакат кажири, че по 2 милиона лева. И ако сложим, че и за тази дейност ще ни трябва, Google да го сложим. 200 хиляди, като транспорт, като да купим някой друг вариант, да платим работната заплата в тази дейност, сами направете. И това е един буфер, който, госпожо Кацарова, от дейност чистота не може да прехвърляме другите дейности, но от другите дейности можем да прехвърляме дейност чистота. Това е един такъв буфер, който ние ще направим икономики в горивото. Ако преди са харчили над 100 хиляди за горивото в дейност, озеленяване, чистота и общинска администрация, всяка кмета за една година е похарчила няма и 20 хиляди за горивото. Общинската администрация. Това искам да го знаете. Каквото може ще икономисаме, но в чистотата компромис няма. И утре, ако всеки един от вас седи и вика, да, много е разпърнал, много е мръсно, стари са ми бобрите, трябва да кажа, бях в районното събрание на събрание и 8 лева са ми големи проблеми в живота. Тя че това е един вид буфер. Съгласен съм, че госпожа Касарова права счетоводно, но там е по-възможно, колко това. Иначе в таксата за бито отпадъци ни трябва в левия дефицит. И тогава трябва да решим какво ще правим. Ще плащаме на тези работници, защото няма работа повече от един месец. Горивото не имам да ни го плащаме. На Карловското сметище не имам да ни плащаме. Или трябва да назначим фирма, която пак да е задължена. Тъмън си отиваме от робството на едните рекати мазни, които добре са хранили, както каза кмета, и да вземем банкови кредити и да разплащаме. Така че решенията са ваши, те не са мои, на кмета или на екипа, които сме помогнали. Благодаря, че ме слушате. И аз ви благодаря, аз само казах, че не са предмет на това, а вие. Само бих желал да допълня, че тази година предложил съм схема на Общински съвет Сопот за утвърждаване за снегопочистване на основните артерии, хората, които са с специфични проблеми, които са на хемодиализа. Предложил съм тази схема, надявам се да бъдат обективни, да разбират и да се знае веднъж за винаги коя улица се чисти, коя е първостепенна, коя е второстепенна. От вчера съм разпространил в града по повод господин Бошков такса смет,
Разпространил съм и нови контейнери за пепел, така че да улесним гражданите, да не палиме пластмасовите или другите. И работиме в насоката чистота. Пак казвам, смятам, че никога града не е бил по-чист и тенденция да вървим към още по-чист град. Така че вашите средства ще бъдат оползотворени, предназначени и целесообразни. Благодаря.